Градската полиция продължава борбата с нелегалните улични гонки, които са опасни и за шофьорите, и за пешеходците. Май не си от тук. Европейски модел? Но е хубава. Твърде е хубава. Голяма грешка. Ей! Човече! Отдраскаш ли ми боята, аз драскам твоята. Transformers Prime. По идея на Роберто Орси и Алекс Кърцман. Ей, дамски мотопед! Този мотопед има двоен карбуратор и ускорява до 100 за 3,5 секунди. Джак, показателите на една дама са си нейна работа. Здравей! Ник, нали? Всъщност, аз съм Джак. Джак, извинявай, аз съм Сиера. Знам. Веднъж ти предложи да ме повозиш. Разбира се, да. По всяко време. Аз съм твой пазител, хлапе, не придружител. Добре, а може ли сега? Ей, светът е малък. Ние разговаряме. Спокойно, капитане. Може би искаш да видиш как върви кола на 4 гуми. Предизвикаш ли ме? На гонка? Бързо схващаш. Какво ще кажеш? Той ти вини. Калният път до ранчото на Дракър. След час. От тук до следващия километричен камък. Готови сте? Това беше честно. Арси, Само победата не стига, Джак. Искам да го разплачеш. невероятно! Ей, може би сега е моментът да взема Сиера за някое кръгче? Не прекалявай. Брейкдаун. Има ли някаква промяна в състоянието на Мегатрон?
Само козметична. Сигурен съм, че ти и добрият доктор правите всичко по силите си. Къде е нокаут? Представете си какво ми направи един слабак. Пак ли си участвал в улични състезания с човеци? Аз не съм просто автомобилен ентусиаст. Аз опитвам да управлявам с здрава ръка нокаут. Затова сериозно ти препоръчвам да поискаш позволение другия път, когато решиш да ходиш на някой от малките си излети. Нямаш грижи, хер комендант. За теб титлата ми е лорд. Само ако Мегатрон легне в земята. В деня, в който господарят ни излезе от стаза, с радост ще му върна титлата. Но не вярвам, че това е вероятно. Заради качеството на медицинските грижи наоколо. Продължавайте да лъскате. Искаме Мегатрон да изглежда прекрасно за погребението. Лъсни това. Нито дума на никого. Малката ни тайна. Пич! И победителят е? Мико, кой ти каза? Шегуваш ли се? Цялото училище знае. Направо си разбил онзи гадняр Винс. Хора, трябва да си затваряте устите. Особено пред Оптимус. Хей, търсихте навсякъде. Гонката беше страхотна. Аз виках, да, давай, Джак. Не беше нищо особено. Много си прав. Но ако мислиш, че можеш да тичаш с големите, пистата до вечера, 11 часа. Съгласи се на какво? Това е нещо като таен рали клуб. Не знам, нямах избор. Сиера стоеше срещу мен. Винаги имаш избор, Джак. Коя част от само този път не си разбрал? Знам, съжалявам. Но ще отидем, нали? Няма да отидем. Нокаут. Старскрим отново те търси. Къде си сега? Излязох да покарам. Обикалям от град на град и се оглеждам, докато се появи следващата възможност. Часпър. Раф? Има ли начин да заема Бъмбълби за 1 час? Джак, знаеш, че гонките са против правилата. Ами ако Оптимус научи? Но Раф, той ще получи момичето. И ще бие побойника. Ами... Хайде, Раф! Само този път. Моторът е на сервис. Състезатели на пистата, готови ли сте? Бъдете лоши, но играйте чисто. Тръгвайте след 5, 4, 3, 2, 1. Автоботът, когото наричат Бъмбълби. Какво каза Би? Чакай, знам тази кола.
избягаш ли, Би? Какво каза? Дано, значи да. Защото няма да искам подкрепление от базата. Някой да е виждал Джак? Не, и откакто го видяхме последно. Състезават се, нали? Само този път. Ти знаеш ли за това? Не. Може би. Малко. Преследвате нокаут? Звучи като Десептикон. Би, не го атакувай. Първият ти приоритет е да опазиш Джак. Докато аз не го пипна. Хитро. Измъкнахме се, Би. Сигурно се шегуваш. Дарби! Винс, трябва да се махаш от тук. Ти печелиш. Поздравления, сега тръгвай. Не става загубеняко. Ще довършим тази гонка. Не искаш да стигнеш до финала? Добре, тогава нека да го уредим още тук, още сега. Какво става? Моля ви! Брейкдаун, няма да повярваш какво карам. Човешкият приятел на Бъмбълби. И когато автоботите се опитат да го спасят, той ще получи брейкдаун. Би, той се измъква. Не мога да те разбирам. Виж, аз не съм Раф. Не можеш ли свирни веднъж за лоша новина, два пъти за добра новина, а? Джак, трябва да поговорим. По-късно, Арси. Онзи спортен десептикон отвлече Винс. Какво иска нокаут от случайен човек? Вероятно е решил, че Винс е човекът на Бъмбълби. Дори аз не съм човекът на Бъмбълби. Не знам, няма значение защо. Винс е в беда. Много кофти за Винс. Бълхет. Какво? Чух, че той е кретен. Това не го оспорвам, но той е невинен. Винс няма работа с десептиконите. Скачай. До сега трябваше да се обадят. Дали Бъмбълби е добре? Не се тревожи. Бълкхед няма да позволи нещо да се случи с Джак или Би. Трябваше да кажем истината на Оптимус. Категорично не. Имаме сделка. Просто се дръж съвсем нормално. Раф, Мико, някой от вас знае ли къде отидоха другите? Не, сър. Ние не знаем нищо. Мико е права. Не знаем нищо. Откъде да знаем? Бъмбълби води компания. Бъдете на щрек, момчета. Може да е капан. Не забравяйте, без стрелба. Като стана дума, ти слизаш тук.
Къде е двуколесната? Ей, пази боята! Моето момиче! Брейкдаун, в случай, че ме търсиш, нещата се объркаха и ще се забавя. Една остъргана боя стига за днес. Я ще ни праха. Оптимус, нокаут има заложник. Разбрано. Знаеш ли колко трудно се намират части? Оптимус, аз съм виновен. Трябва да отведем това момче в безопасност. Обясненията остават за после. От всички вас. Но какво остана? Някакви ти скочиха от моста и те хвърлиха в багажника. Явно е някакво посвещаване. Така ли? Да, аз те намерих в безсъзнание отстрани на пътя. Виж, ще бъда честен. След това, което видях тази вечер, не мисля, че гонките са за мен. Разбирам, Дарби. Трудно е да спечелиш гонка с кола с педали. Нокаут, аз не бях ли ясен? И все пак ти отново наруши заповедта ми. Моя грешка, командир Старскрим, но аз си научих урока и платих цената. Титлата е лорд. И ще си платил, когато аз кажа, че си платил. Не се тревожи. Наказанието ти ще е по-скоро козметично. Не, не и лакът. Всичко друго, но не и лакът. Не! Джак, днес имаш ли време за онова кръгче? Съжалявам, Сиера, аз сега не мога. Няма проблем. Предполагам, че ще се виждаме. Скачай. Какво? Наистина ли? Само този път. Ролите озвучиха актьорите Милица Гладнишка, Христо Чешмеджиев, Иван Велчев, Петър Бонев, Явор Карайванов. Преводач Силвия Вълкова. Тон режисьор Ирина Тодорова. Режисьор на дублажа Веселина Стоилова. Адаптация VMS. Този град злото никога не спи. Те също. Всички да се махнат от тук. Горе ръцете! Полиция! Опасни улици. 3 и 4 сезон. В събота и неделя сутрин в 8. По BTV Action.
Аз съм Стенли и заедно с моите гости, които са доказани експерти в своите области, ще режем, ще шлайфаме, ще боядисваме, ще лепим, ще работим и ще се забавляваме. Нямам търпение да ги посрещна в моята работилница. Да знаеш как. Нови епизоди. Всяка събота и неделя от 17:30 часа по BTV Action. Виждам духове. Чувам ги. Каси! Понякога ми пращат съобщения. Понякога просто идват. Ако ти потрябва малко помощ, просто